Близо половината от участниците в учредителното събрание бяха заведени с автобуси и автомобили в село Славяново от близките Поповски и Търговешки села. Повечето обаче твърдяха, че не знаят за какво са тук. Аз за партия не съм чул. После чух за някакво си тук за музей, такова нещо съм чул. Да, чухме музиката и идваме. След обещаната забава, възрастни и деца избраха с вдигане на ръка управителният съвет на партията. Уставът се приема с пълно единодушие. Първата си пресконференция управителният съвет даде на Миндера в клуба на приятелството и братството. Членове могат да бъдат всички български граждани, които са приели етичните и морални норми на исляма, не мюсюлманите. Да, защото ние сме мюсюлманска партия. В България в момента има... Не, в България в момента има 8 партии с думата християнство. Ние нямаме намерение да управляваме, но искаме да сме в управлението. Искаме да има наши представители там. Строителят на паметника на незнания турски войн, загинал по нашите земи, е категоричен, че въпреки разпореждането на РДНСК няма да събори монумента. Разбира се, това е само началото. Ще искаме такива паметници във всички градове. Ще искаме улици, които носят имената наши герои. Ще искаме площади с техните имена. Ще искаме населени места с техните имена. Ние представляваме 15% от населението на България и имаме това право. Юзеир Юзеиров обясни, че той лично финансира партията. Продавал бракувани пилета от Европейския съюз на страни от Африка и Русия. Никой обаче не можа да преведе химна на партията Чедин Деде, който се оказа турски военен марш. Тя представлява нашата вяра. С тази песен ние сме превзели, ние сме тръгнали от Мала Азия към Европа. За BTV новините Антон Хекимян.